Мавзолеят Свети Георги Победоносец е построен в памет на православните войници, загинали при осадата на Плевен през 1877-1878 година, а това са 31 000 руски и 7500 румънски войници, останките на много от които са погребани в криптата на Параклиса. Мавзолеят е изграждан през периода 1903-1907 година с доброволно дарени средства от българския народ, а за построяването му са изразходвани около 300 000 златни лева. Значителна част от тези средства били събирани като доброволни дарения от общини, околи и частни лица от цялата страна. Мавзолеят в Плевен е забележителен исторически и архитектурен паметник. В неговия образ са въплатени най-смелите търсения на възрожденските ни майстори. Елементите от българо-византийския църковен стил му придават тържествена монументалност и величественост. Мавзолеят има централно кубе и 4 странични полукълбета. Централният купол е висок 24 метра и завършва железен кръст. Горе по ъглите му с бронзови букви са отбелязани градовете, селата и бойните полета, където са се водили най-ожесточените и решителни сражения. Плевен, Шипка, Стара Загора, Пловдив, Шейново, Горни Дъбник, Гривица.